Отново сме в студиото на предаването Брюксел 1, където с евродепутатите Андрей Ковачев, който е и член на председателството на Европейския парламент, и Ангел Джамбазки ще коментираме мерките, които приеха лидерите на 28-те страни от Европейския съюз по отношение на бежанския поток към Европа и трафика на хора. Над 800 души загинаха само през последната седмица в Средиземно море на път към европейските брегове, бягащи от глад, мизерия, конфликти и тероризъм в своите страни. Европейският съюз отроява бюджета за операциите по издирване и спасяване на нелегалните имигранти, които прекосяват Средиземно море. Около това решение се обединиха лидерите на 28-те страни след среща на високо равнище, която приключи късно в четвъртък. Нека да видим подробностите, след което ще коментираме темата. С 9 милиона евро месечно се увеличава финансирането на операциите Тритон и Посейдон, които имат за цел опазването на европейските граници и спасяването на изпаднали в беда в морето хора. Искаме да увеличим подкрепата си, ако не е достатъчно, сме готови да говорим за още, заяви в Брюксел германският канцлер Ангела Меркел. Берлин ще предостави 2 кораба. Франция и Великобритания също предложиха да увеличат своя принос за операциите на общността за наблюдение и спасяване на мигранти в Средиземно море. Лидерите на Европейския съюз са на мнение, че за да се реши проблемът, трябва да се премахнат причините за бягството на хората от собствените им страни. Най-често това са война, нарушаване на човешките права и нисък стандарт на живот. За това ще се работи политически със страните около Либия в опит да се подобри обстановката там. Лошото е, че ако нищо не се направи, някой ден в Либия на власт могат да се установят терористи. И тогава от Либия към Европа няма да идват само лодки, но и терористи. Така че трябва спешно да се действа. Не само Европа, но цялата международна общност трябва да действа. Лидерите на страните членки се споразумяха да разпределят по цялата територия на Съюза местата за бежанците от трети страни. Те възложиха на върховния представител за външната политика и сигурността Федерика Могерини да изготви до края на юни предложения за залавяне на трафикантите и унищожаване на техните плавателни съдове. Темата ще бъде в фокуса на вниманието и на среща на ООН във вторник и сряда. Европейският съюз практически обяви война на трафикантите на хора, обобщава Индипендент. Добре дошли в студиото на предаването на Андрей Ковачев и Ангел Джамбазки. Лидерите на спешната си среща в четвъртък всъщност не успяха да решат проблема с споделеното приемане на бежанци, ако можем така да го наречем. Тоест тежестта от бежанския поток да не се съсредоточава само в южните страни, в които бежанците стъпват за първи път на територията на Евросъюза. Да, това е така, защото ще предстои още един дебат по общата миграционна политика на Европейския съюз, който ще бъде представен през май месец като проект. Но все пак имаше известно разбиране за това, че поне на доброволни начала страните членки трябва да работят солидарно за разпределение на... Но те и сега го правиха на доброволни начала, нали така? Така е, за това все още няма задължителен характер, но то трябва да се случи. Това е, което се очаква от Европейския съюз. А какви са шансовете да се случи задължително приемане на част от бежанците във вътрешността на Европа? Стане факт, знаете в политиката как е, когато нещо стане факт, тогава е станало. Преди това може само да си говорим и да мислиме, че ще се случи. Но по-важното е другата страна, другия аспект. И това е наистина огромна дилема, която е пред нас. Какво правиме ние с тези хора, стотици хиляди хора, които искат да дойдат в Европа и които бягат от това, което казахте и в репортажа, от глад, мизерия, несигурност, война. И от които трафикантите печелят много пари. Те печелят много пари. Ние сме задължени по не само милион морално... на кораб. Имаше такава цифра, която се коментираше в публичното пространство. Но дилемата на Европейския съюз, че ние сме задължени и морално, и от юридическа гледна точка да спасяваме всеки, който е в беда. Има и международни споразумения за това. Разбира се, че никой не е мислил, когато е подписвал международни споразумения за спасяване по море, че някой ще изпраща нарочно хора с развалени плавателни съдове, които някой друг да ги спасява. Но
това е един вид, опасението на много хора, един вид и магнит, защото тези трафиканти си казват сега, окей, ние ще изпращаме тези хора, а европейците ще ги спасяват и ще ги водят до европейския град. Те използват хуманността на Европейския съюз, за да трупат печалби на гърба на тези хора, които бягат от конфликти. И това е добро решение и за военна сила, която да разрушава и да издирва тези трафиканти, за сътрудничество с трети страни, за засилване на нашите разузнавателни служби в тези трети страни в Африка, където още на место в зародиш да се идентифицират тези криминални групи, типове, които да бъдат елиминирани. Господин Джамбазки, достатъчни ли са тези мерки според вас? Има един съществен въпрос. Най-важният въпрос. Кой е той? И то е колко човека може да приеме Европа. Има ли отговор на този въпрос? Има ли отговор? За това, защото няма отговор и това е причината да няма и споразумение и да няма яснота какво може да се случи от тук нататък. Имаме една редица разпаднали се държави по северната част на африканския континент и много държави в по-централната му част, повечето от които бивши колонии, в които цари хаос, анархия и гражданска война. Тук е съществен въпрос и какво предизвика арабската пролет. Сега, вероятно, вече всички си дават сметка, че революцията по Твитър не се е състояла и че, вероятно, е имало друга организация зад нея, която да предизвика такъв хаос. Втори план, който Европейския съюз не е предусетил и не е предотвратил. И този втори план всъщност нанесе тежко поражение на самия Европейския съюз. От една страна с несигурността на доставките, най-вече на природен газ от тази част на света, и от друга страна с стотиците хиляди, милиони хора, които ще потърсят убежище. И когато си говорим за този факт, колко човека могат да бъдат приети? 10 хиляди, 100 хиляди, 1 милион, 50 милиона колко? Докато не се отговори на този въпрос, няма как да има крайно ефективна политика с крайна цел, ясна крайна цел. Абсолютно задължителна военна операция, абсолютно задължителна. Как я виждате военната операция? В какви граници? Каква военна сила трябва да бъде използвана? Най-малко на територията на Либия трябва да бъде създадена санитарна зона, за да няма наличие на представители не само на трафиканските среди, защото основателните подозрения, че една голяма част от тях са свързани с организациите, които са отговорни за безредицата там. Това са Ал-Шабаб, това е Боко Харам, това е Ал-Кайда в Ислямския Магреб, това е Ал-Кайда в Африканският рог, това е Ислямска държава или Даеш, както тя самата се нарича, това е Джабат ан-Нусра. Всички тези сунитски, салафитски организации, които всъщност водят тези несиметрични войни във всички тези държави, в Либия, в Египет, в Сирия, в Ирак, това са организациите отговорни дори за трафика на мигрантите, били те нелегални или легални. И това, което трябва първо да се случи, е да се обърне целта. Ако непрекъснато се увеличават възможностите за спасяване на хора, колкото повече бъдат спасени, толкова повече ще идват. Това, което трябва да... нормално е. Но може ли Европа, може ли Италия, както беше в последния случай, да не спасява хора? Въпреки, че тя не е морално. Не е морално. Не може никой да очаква от Италия, от Испания, от Гърция, от България по никакви закони не е прието. Оставете законите. Законите по време на война съвсем очевидно е, че не важат. Но видяхме, че Италия не можа да се справи със собствен ресурс. Тя призова и търговски кораби да се включат, защото бежанците бяха толкова много. Между другото, търговските кораби отказват. И това също трябва да се знае. Какъв е изходът от тази ситуация? Може ли да се оставят едни хора да бъдат отдавени, да намерят смъртта си в открито море? Да не забравяме, че гражданската война в Либия беше започната с подкрепата на Франция и на Италия също така. Нали? Помним това нещо. Така беше. С определени геополитически цели. Ето е цената на тези цели. Това, което трябва да се случи, е военна операция в Либия. Преди малко в встъпителните ви думи беше споменато това, че Либия, т.е. от интервюто, което пуснахте, едно от нейната мисля, че на френския президент Оланд, че Либия може да се управлява от терористи. Либия не съществува като държава. Нейният парламент за последно заседаваше на един ферибот, закотвен в пристанище, и то не в Триполи, в един от източните градове по крайбрежието. Представете ли се, че има Народно събрание, което се дава на ферибот? Няма такава държава и повече никой няма да бъде в тези граници. Говорили за това, че няма власт, ами че враждуващи групировки всъщност са взели контрола. Изпусна се духа от бутилката. Това, включително с Румяна Угърчинска, която беше в Либия и разказа в това студио какво става в тази страна. Представям си, не съм го гледал, но тая тема много интересува, ще го погледна.
Имате държава Либия, която повече никога няма да съществува в тези граници, в които я познаваме след Втората световна война. Държава Сирия, която вероятно никога повече няма да съществува в тези граници. Ирак също. Египет е на ръба и се държи само единствено заради, между другото, доста недемократичната, но необходима диктатура на Ал-Сиси, генерал Ал-Сиси. Така че това, което трябва да се случи, е изправене на европейските лидери, на лидерите на Съединените щати, които също имат сериозно отношение към разпада на държавите в този регион. И да се погледне проблема очи в очи. Световният ред се промени. Европейците бяхме свикнали 50 години да живеем в условията на мир и много хора решиха, че този мир ще бъде даденост и просто ще се подразбира от само себе си. Не се разбира от само себе си. Води се война, тя Добре, но това е една от точките, по която дебатираха европейските лидери. Европа очевидно се обръща към корена на проблема, към решаване на конфликта в Либия. И не само в Либия, разбира се, тези емигранти или мигранти не са само от Либия, те са от цяла Африка, те са най-малко от Либия, честно казвам. Централно-Африканска република. Да, но Либия, тъй като Либия е основния коридор, Федерика Могерини каза, че Евросъюзът ще направи всичко възможно, за да реши конфликта в Либия. Решим ли е конфликта в Либия всъщност? Ако си спомняте, Кадафи ни говореше на нас, на европейците, дръжте ме мене, защото след мене така беше, да. Нали, аз съм един вид предградата, пред вълните, които ще дойдат след това. Изглежда, явно, че беше прав в тази част. Ние нямаме симпатии към него от гледна точка на това, че е диктатор и така нататък, но в Северна Африка тези авторитарни режими, които бяха и Бен Али, и Мубарак, и които под определен натиск се разпаднаха, не доведоха до демокрацията, както Европейския съюз наивно мислихме, че ето сега младите, които искат демокрация, ще успеят, доведоха до хаос, който ние в момента не знаем как да реагираме. Да, военна операция, но военна операция трябва да има и съответно сили, които да искат да участват. Аз не виждам поне с сухопътни сили някой от Европейския съюз да иска да изпрати войски за сега там като сухопътна войска, не само като военни кораби. Много труден въпрос. Ние нямаме европейска армия, за съжаление, която да бъде под европейски флаг, което се надявам един ден да се случи. Не знам доколко ще бъдем последователни, защото проблема на Европейския съюз е кампанийност. Сега се е случило нещо, 800 души са загинали и се събираме на извънреден съвет и трябва да кажем нещо пред обществеността. 2 извънредни срещи във вторник на министрите и в четвъртък на лидерите на страните. 10 точки план, след това 15 точки план, след това и обща политика по миграция през май месец трябва да я представят, за което говорихме и за солидарността и така нататък. Моето притеснение е, че нещата може да утихнат в известен... До следващата голяма трагедия. До следващата точно голяма трагедия. Имахме Лампедуза, то не е първата, преди година и нещо. Имахме Лампедуза, също такава трагедия. Къде са нашите разузнавателни служби, защо не съветват нашите лидери в Европейския съюз? Какъв е отговора? Това е риторичен въпрос. Къде са? Аз също се питам, къде бяха тези служби и нашите, и на Съединените щати в ИДИЛ и сега Ислямска държава, създаването, как така изведнъж се появиха тези главорези. Имате ли отговор за себе си? Аз имам отговор специално за Ислямска държава. Ислямска държава, противно на мнението, което е масово разпространено, в никой случай не е банда терористи, които взимат откупи. Ислямска държава, това за вас не е новина, но вероятно за зрителите ще, това е армията на Садам Хюсейн. Това са офицерите на Садам Хюсейн. Армията на Садам Хюсейн, малко предистория, беше сунитска армия, сунитско младсинство, което управляваше шиитското мнозинство в Ирак. С разпада на много военни бяха уволнени. Цялата армия, това беше една огромна грешка на американската администрация. Професор Чуков по този въпрос. Без да съм го слушал, вероятно мнението му е подобно. Огромната грешка на американската администрация беше, че разпусна тази армия, защото я смяташе за нелоялно и се опита да създаде нова армия. Цялата тази армия, офицерите, висшите офицери, хора, които не са камилари и козари, това са хора, които завършили военни академии. Те се радикализираха, приеха, те сами по себе си са сунити, приеха салафитската форма на сунитски ислям и решиха да правят държава. Нещо, което не се знае. Когато Ислямска държава премина от Сирия, където беше подкрепена и от Катар, и Саудитска Арабия, и от Турция, в известен смисъл от Съединените щати, защото се бореше срещу Асад, когато преминаха към Ирак, те върху една гранична пирамида и разпънаха един голям транспарант, на който пишеше: днес, на тази дата, на това място, ние унищожихме договора с Екс-Пико.
Това е договора от 20-те години на 19 век, 1920 година. Това са Лозанските и Севърските мирни договори, в които имената секси-пико са британски и френски упълномощени лица, които подписват разделянето на Османската империя на британски и на френски доминион, според техните интереси. Така са създадени и Сирия, и Ирак, и Иран, ако искате. Всички тези държави, на които границите доскоро ги гледахме начертани с линийка по картата. Тези хора, Ислямска държава, Даеш, както те се наричат, те имат желанието и чувството за държавност и създават нова държава. Една държава, която е ужасяваща по своя характер, заради отношението, което има към околния свят. Техен девиз до сега е християните до Бейрут, шиитите в гроба. Това се отнася и до язиди, това се отнася и до кюрди. И когато питахте какъв е варианта, ще ви кажа какъв е моят отговор. Репортажи, телевизионни от колегата Ковачев това, което те правят. Отбеляза, че европейски сухопътни сили трудно биха се били на този терен. Аз затова си мисля, че разумното в случая и държавите от Европейския съюз, и Съединените щати, и Русия, която все още има влияние по отношение на Башар ал-Асад и базата в Тартус, която имат, е да се направи разумното, да се подкрепят стабилните правителства там, да се подкрепят тези, които могат да приложат военна сила. Това е хипотетичната бъдеща кюрдска държава, това е генерал Ал-Сиси в Египет, това е държавата Иран, при всичките условности и всичките опасения, които има, тъй като тя води война в момента в южната част на Ирак, по отношение на Мусул се превзема от шиитските милиции и Хизбула най-вече. Това е държавата Израел. Държавата Израел, както има известни интереси от хаосът, също така е под голяма заплаха от Ислямска държава, тъй като тя е в сърцето на халифата на Ислямска държава. Ако ние се умеем да направим нормалния разговор с Израел, с Египет, ако щете и с Асад, който също има влияние и държи известна част от Сирия, това е начина да бъдат подпомагани Йордания, точно така. Тя разполага с по-малък капацитет, но е важна, защото е там на мястото. Щете Саудитска Арабия. Това е начина. Световният ред в световната геополитическа карта там трябва да бъде предначертана и нормалният начин да бъдат спрани тези чудовищни насилия, които пораждат апокалиптичната вълна от бежанци, защото моята прогноза, наблюдавайки и четейки, изключително черна в този случай, тази година ще бъде годината на апокалиптична вълна на мигранти, не само по морската граница, по сухоземната граница. И тук има ред за още една държава, на която ще обърна внимание след малко. Това е начина. Сухопътните сили са там. Там са Пешмерга, там са Хизбула, там е държавата Израел. С тях трябва да говорим по тази. Способна ли е международната общност бързо да организира реакция? Ще говорим веднага след кратката пауза, която трябва да направим тук.